Влязохме в манастира. Сега съм аз влязох. По стъпалата има и прах. И следи от други посетители. От другите манастири. Хубавичко е. Там има друга стая. Тук има и прозореца на монаха. Тук, разбира се, имената на готбиците са по стените, както знаете. Нали монаха си писал имената. Тук друг прозорец има. Тук е някакъв шкаф си направил човека. Тук е икони. Тук може би е олтаря на манастира. Тук още икони. Книга. Кой знае какво е? Някакво птиче излетя сега. Гривна. Не. Има и на нея икони. Добре. Така. И тук има прозорец. Да гледа, да надничава в съседната книга и кой го са. Това е едната стая.